Здравейте на всички мили гости, колеги. Изключително много се вълнуваме и радваме да ви приветстваме тук с нас тази вечер. Аз се казвам Силвия, да се представя, и имам честа и удоволствието да водя днес тази среща. Разбира се, с подкрепата на колеги от екипа, които присъстват в залата, които ще чуете и в самата среща, тяхни лични споделяния. Ние сме екип Вдъхновение. Представляваме партньорство, имаме с компания Aquasource. Аз няма да обяснявам сега за самата компания в началото, но в процеса на нашата среща вие ще научите повече информация за самата дейност и всичко, което ние можем да ви предложим. За целта ще споделя моят екран сега и заедно ще преминем през презентацията. Надявам се да ви е интересно, цветно. Опитала съм се да сложа елементи, в които вие да участвате. Така че моля, дайте ми знак дали виждате сега моят екран, който ще споделя, и дали съответно ме чувате. Чуваме Ме и и И все още така. се зарежда екрана, но е на път. Всичко наред ли е? Така изглежда, Да, да. Силви, се вижда и се чува идеално. Сега вече е чудесно. Давам. Да започваме тогава. Сега започваме слайд по слайд. Тук ще ви приветства едно много сладко жирафче, за да ви усмихна. С здравейте и добре дошли отново. Наистина се радваме, че сме заедно. И много ми се иска да започнем с едно забавно запознанство в чата. Затова ви помолих да откриете чата долу, където е лентата. Има три точки. Отворете чата, моля. И нека всеки от вас да напише едно число от 1 до 5. И сега ще ви прочета всъщност какъв е въпроса. Въпросът е как попадна тук. Запишете 1, ако сте тук от любопитство. Запишете номер 2. Поканиха ме. 3. Харесвам продуктите. 4. Обмислям нещо ново. И 5. Не знам как се озовах тук, но съм тук с усмивка. След това ще погледнем чата, просто така да добием представа всъщност аудиторията каква ни е в залата. Вече сме 28 човека, не така виждам. И можете да напишете и срещу вашето номерче, съответно кой ви е поканил. За гостите става въпрос, колегите разбира се не, но за нашите гости напишете срещу вашето номерче и кой ви е поканил. Ако знаете името, разбира се, на човека, кой ви е поканил. Така, благодаря ви за това, че отговорихте. Сега, нашата среща днес на нея няма да ви говорим за една стандартна кариера с шеф, с ставане сутрин с будилник и напрежение. Аз ще ви разкажем за една друга възможност, която е много естествена, човешка и достъпна за всеки един от нас. Възможност да бъдеш полезен, се развиваш и да печелиш от нещо смислено и най-важното да бъдеш свободен. И виждате на колажчето, вратата е отворена и се вижда светлина. Ще чуете как хора като мен и теб превърнаха тази възможност в свое призвание, страничен доход, а за някой вече е основен. Ще разберете какво ни прави различни от другите компании, какви са реалните ползи и как може да започнете и вие, без натиск, с подкрепа и с вашият собствен темп. Замислили ли сте се някога колко е крехка сигурността? Изобщо ако я има в днешно време.
една новина, едно обаждане, един неочакван обрат и всичко, което приемаме за даденост, може да се промени. Виждали сме го и при други, но може, за съжаление, да се случи и при нас. Истината е, че времената, в които една работа осигуряваше стабилен доход, стабилен живот за десетилетия напред, отдавна отминаха. И днес се иска гъвкавост и умението да мислим напред. Защо трябва да имаме план Б и страничен източник на доход? Защото светът се променя по-бързо, отколкото сме си представили. И днес, ако имаш сигурна работа, то утре може да е различно. А днес си здрав, утре може да имаш нужда от време и средства за възстановяване. Днес сметките са нормални, в кавички съм го сложила, а утре могат да станат двойно по-големи, както са всъщност. И всъщност план Б не е каприз. То е една сигурност, една възможност да си спокоен, да знаеш, че дори светът да се обърне, ти имаш опора. Шанс да изградиш нещо свое, което да работи за теб, докато ти си с близките си. То е и наследството, което можеш да оставиш. Не просто пари, а стабилност и избор. И каква е истината? Тя е много проста. Ако имаш само един източник на доход, ти си на една крачка от това да нямаш никакъв. А страничният доход не е само пари. То е свобода, сигурност и спокойствие. Затова е добре да го започнем да го изграждаме още днес, защото утре може да е твърде късно. Какво бихте направили, ако утре изгубите основният си доход? Помислете, отделете 30 секунди и помислете какъв е вашият план. Истината е, че повечето хора нямат такъв. И точно за това план Б трябва да се изгради преди да се наложи. По-добре е да го имате и да не ви потрябва, отколкото да ви потрябва и да нямате такъв. Колко допълнителен доход би променил вашия живот? Всеки от нас има различна сума, която би направила разлика. За един е 200 лева, за друг 500, 1000, 2000. Може би за сметки, за пътуване, за по-добра храна или образование на децата. За всеки е различно. А колко е твоята? Напишете в чата или просто си го помислете. И виждате, че тези суми не са големи. Това са напълно реалистични суми, които можем да постигнем с план Б, без да напускаме основната си работа. А сега затворете очи и си представете 2035 година. Това означава след 10 години. Ако продължите със същия доход и начин на работа, как ще изглежда живота ви? А ако имате допълнителен източник на доход, какво ще е различно? Повечето хора осъзнават, че без промяна след 10 години ще са на същото място, само че с по-високи разходи. Затова днес говорим именно за план Б. И тук виждате кантарчето, на което са сложени времето и парите. Ако можехте да избирате само едно, кое бихте избрали? А. Повече пари, но по-малко свободно време, както се случва, когато си на наемна работа или когато имаш свой собствен бизнес и отдаваш цялото си време за пари. Или Б. Когато имате повече свободно време и достатъчно пари. Може да запишете в чата А или Б. Много хора избират Б, разбира се, и точно това търсим с един умен бизнес модел. Защото истинската свобода е да имаш и двете – време и пари. И това е възможно, когато доходът ти не изисква да отделяш цялото си време, за да го имаш. Виждате 3 врати. Врата номер 1. Работя до пенсия без резервен доход. Масата от хора са влезли през тая врата. Врата 2.
Започвам страничен доход, но изисква много време. Врата 3. Гъвкав модел, който се развива в свободното ви време. Вие коя бихте отворили? Предполагам, че врата номер 3. И това е, което точно можем да предложим. Защото гъвкавият модел означава работим умно, а не повече. И тук виждате едно прекрасно семейство, една идилия. Може би това е тяхният мечтан, бленуван ден, сънуван. А как би изглеждал вашият перфектен ден, ако не мислите за пари? Опишете в 3 думи вашия идеален ден, в съзнанието си просто. Може да е време с близки, пътуване, спокойствие. А сега си представете, че това може да стане и ваше ежедневие. Защото бизнесът, който изграждаме днес, е мостът между реалността и мечтите ни за утре. Какво е луксът? Малкият голям лукс. Какво първо би си позволил с още 300 или 200, 300, 400, 500 без значение лева месечно? Пътуване, курсове за деца, телефон, масаж. Това може да е уж дребно нещо, но носи усещане за свобода. И това е силата на допълнителния доход. Той променя малките неща, които правят живота по-хубав. Именно тези малки промени са първата стъпка към голямата финансова свобода. И тук виждате така наречения ескалатор на цените. Всички забелязваме, че всичко поскъпва, но заплатите не растат със същото темпо. Ако доходът ви остане същият, а цените растат, какво ще се случи? Ние няма как да контролираме инфлацията, но можем да контролираме нашите доходи. И за това говорим точно за свобода и план Б. Тук, в тази ни дейност, ние не просто работим, ние градим мрежа. Мрежа не само от доволни ползватели и хора, които желаят промяна, но градим такава мрежа от приятелство и вдъхновение. Изграждаме мрежа от щастливи, осъзнати хора, каквито всички сме ние тук вече, колегите в тази среща и много други. Защото всеки истински успешен бизнес е една мрежа. Съгласете се, че е така. Мрежа от магазини, абонати, ресторанти, хотели. А в нашия случай и мрежа от доверие, подкрепа и обич. Работим предимно в социалните мрежи, където споделяме истории, продукти и възможности, но най-вече изразяваме себе си по подходящия за нас начин и позволяваме на нашия потенциал да излезе на повърхността. Откриваме нашата сила, която всички носим. Растем заедно и се подкрепяме. А социалните мрежи точно са нашата безгранична сцена. Един океан от хора, сред които винаги има такива, които търсят точно това, което можем да дадем. И така стъпка по стъпка създаваме доход, който остава и расте, дори когато ние си почиваме. Защото именно това е доходът от мрежовият маркетинг. И тук никой не е сам. Това е изключително важно. Хората в нашата мрежа присъединяват свои хора към своя мрежа и така стават част от обема и дохода на нашата собствена мрежа. И този процес може да е безкраен, той се дуплицира. А най-хубавото е, че ние също сме част от нещо по-голямо и макар и да работим за себе си, ние никога не сме сами. Всеки е част от общото и всеки успех е една обща победа. Затова тук ние се подкрепяме, растем заедно, отглеждаме мечти и се учим на кураж, защото знаем, че съдбата обича смелите. И не забравяйте, корабите са в безопасност в пристанището, но не за това са създадени. Те са създадени да порят вълните, да търсят нови хоризонти и да живеят своето пътешествие.
Те не тръгват на път, защото там е приключението. Така е, тръгват на път, защото там е приключението. Така е и с нас. Време е да поемем към своята цел и към своето приключение. Надявам се, че сте готови за това. И сега малко с какви продукти работим и защо е толкова важно. Продуктът е изключително важен. Може би вече си чувал, че тялото е една съвършена машина, но само ако му дадем правилните градивни елементи. И именно тук идва силата на компания Aquasource. Продуктите, с които работим, не лекуват, а подхранват. Не потискат симптоми, а създават среда за възстановяване. Това са продукти с смисъл, създадени от природата и науката. Работим с висококачествени, чисти, супер храни и формули, които не просто допълват, а въздействат на дълбоко клетъчно ниво. И няма как да не спомена няколко от нашите топ продукти, с които се гордеем. И виждате на този слайд нашата топ клетъчна храна, органичните синьо-зелени водорасли АФА. Представете ли си, че може да работите с първият жив организъм на планетата? Първият, който е отделил кислород, първата молекула живот. Топ клетъчна храна подкрепят нервна система, повишават енергията, подобряват концентрацията, дават сила и на най-малките, и на най-изморените. На следващия слайд ще видите още един продукт, който е разработен по патентована технология на НАСА. Забележете. Есенциални масни киселини. Най-ценните мазнини, без които клетката не може да диша. Омеги 3, 6 и 9. За мозък, сърце, очи, имунитет. За всички възрасти, включително за бременни и кърмещи, абсолютен фаворит при емоционални и хормонални неразположения. Изключително сме горди с тези продукти. А на следващия слайд съм подбрала още един просто акценти за вас, за да видите колко са изключителни. Това е клетъчна енергия. Нашата бърза помощ. Може да имате бърза помощ във вашата чанта. Инстантен коензим Q10 на прах. За моментите, когато ти падне батерията и имаш нужда от нещо повече от кафе. Това е една готова за усвояване форма, която, приемайки я под езика, навлиза в кръвообращението и директно в митохондриите, а те са електроцентралите на клетките, съответно повишава вашата издръжливост, дава сила, стимулира сърдечната функция, перфектна при хронична умора, стрес, умствено натоварване и при всякакви неразположения. И разбира се, няма да изговаряме всички продукти, но тук съм сложила само един колаж с още няколко продукта и само искам да акцентирам, че наистина имаме не просто продукти, а цялостни системи за обновяване на тялото. Просто ви изпорявам повърхностно, за да добиете представа. Програми за детокс, нежно, мощно освобождаване от натрупаните токсини, имуномодулатори за деца и възрастни за защита през цялата година, продукти за ставно здраве, за гъвкавост, подвижност и лекота на движение, продукти за хормонален баланс, с природен подход към женското здраве във всички възрасти, включително и менопаузата, и продукти за най-нежната възраст, за бебе и мама, без добавки, 100% чистота. Защо тези продукти ще се търсят винаги? Защото здравето няма да излезе от мода. Защото хората търсят алтернативи на лекарства, антибиотици и химия. Защото работят и когато нещо работи, то се предава от уста на уста. Имаме злато в ръцете си и нашата роля не е да продаваме, а да споделяме и да бъдем полезни. И още причини. Защо точно тези продукти винаги ще се търсят? Защото профилактиката е по-евтина от лечението и хората вече го разбират и го осъзнават.
Защото токсините се увеличават ежедневно от стреса, на който сме подложени, от замърсяването, напрежението. Защото са подходящи, вече чухте, за всички възрасти, от бебета до възрастни хора, и защото пазарът на природни продукти расте всяка година. Все повече хора търсят естествени решения. Когато приемаме и ние продуктите, което е съвсем пожелателно, то личните резултати говорят по-силно от рекламите. Когато някой види промяната у нас, съответно иска да разбере какво използваме. И защото има повторяемост на нуждата, не на последно място. Защото храната и хранителната подкрепа не са еднократна покупка, а една ежедневна потребност. И тук днес на тази среща ние няма да ви показваме златни кули или милионери, а днес ще чуете истории от истински хора, които са намерили малко повече здраве, свобода и смисъл и просто са избрали да го споделят. Чуйте тази история. Когато започнах, бях скептична. Никой не вярваше, че ще го направя, дори и аз самата. Но когато видях, че детето ми се разболява все по-рядко и почти не отсъства от градина, знаех, че съм на правилното място. Сега въпросът ми е към колегите в залата. На кого мислите, че е тази история? Гостите няма как да знаят, но виждате на колажа съвсем умишлено съм сложила една мама с руса и дълга коса и едно момиченце. Ще се радвам колегите да се опитат да кажат на кого е. Мисля, че тя е в залата. Ако тя се познае, то нека да каже. Хайде, Аз мисля, колеги, че знам коя е. Да, ето, мисля, че и Бети позна. Двете с нея сме на едно и също мнение. И тя самата се позна. Пети, не знам дали има Бети. камера, но ако Да. има, ще се радваме да помаха. Да, това е нашата Цвети, която вече е и горда мама на още една дъщеричка и си има две прекрасни момиченца. Разбира се, този бизнес може и да е семейен. Чуйте една вдъхновяваща история. Помниш ли, преди 6 години бяхме просто колеги в голяма IT компания. Така е. И сега отново сме колеги, само че вече в живота, в бизнеса и в отглеждането на близнаци. Още от самото начало ни свързваше нещо повече. Мечтаехме за свобода, за един по-голям смисъл и именно тогава направихме първите си стъпки в приключението Aquasource. Още без деца, без луди нощи с памперси и с играчки навсякъде, но с ясното съзнание, че това е нашият път. След което изградихме нашия екип и имахме възможност да достигнем до 1000 хора и успяхме да постигнем това като екип, не толкова като бизнес партньори, а по-скоро като съмишленици с една обща визия. Преди 2 години към нашия екип се присъединиха и най-сладките съмишленици Андрей и Валерия, нашите близнаци. Те вече са ветерани в Zoom срещите, в семинарите, в пътуванията. Аз съм напълно убеден, още повече като виждам колко много харесват продуктите. А бизнесът ни с Aquasource дава точно това. Свободата да бъдеш себе си, да пътуваш, да подкрепяш толкова много хора. Една прекрасна общност. И това си е нашата лична история. Една история за развитие, за екипност, за здраве и за много любов. Ние сме Поли и Спас и ако усещате, че искате свобода, смисъл и подкрепяща среда, всичко започва с казването на едно да към себе си. А сега ще чуете видео на една прекрасна жена от екипа, която е в залата. Няма възможност в момента да се включи на живо, но не иска да пропусне да ви вдъхнови. Нека да я чуем. Здравейте на всички, аз съм Беатрис и вече съм част от екипа 9 месеца. Как започна моята история? Ами аз много дълго време търсих някакъв допълнителен доход. Тъй като втора година майчинство вече исках да се занимавам с нещо, да допринеса, да подпомогна семейния бюджет.
и също така да подкрепя здравето на детенцето ми. Той скоро прави 2 годинки и аз исках от по-рано да започна да го подготвям за яслата. Когато Силвето се свърза с мен, тъй като тя си ме откри, аз съм много щастлива. Казвам, че е съвсем случайно, защото бях написала коментар под един пост за работа и тя оттам ме видя и реши да ми пише. Тоест тя си ме усети и си ме намери сама, за което съм и много благодарна и съм много щастлива. И явно не е съвсем случайно. Те нещата се подреждат. Когато ми разказа за възможността, за подкрепата, за екипа, за възможностите, нали, за отстъпката, която получавам, всички тези все положителни неща. Когато влезнах и на сутрешното кафе, ме поканиха, аз просто се почувствах на място. Аз се почувствах толкова хубаво разбрана. Самото внимание и енергията усетих на хората, което получих. Просто, да, много бях заредена и си казах, да, това е моето нещо, аз много го искам и започвам. Всички ми казаха, нали, че ще отнема време. И в началото ми беше наистина доста трудно, но човек наистина се учи много. И има и личностно развитие, научаваш много интересни неща постепенно и от един допълнителен доход, който аз толкова дълго време търсих, аз искам да стане основен и работя по този въпрос, освен здравето, разбира се, и грижите. Та наистина много се радвам, че станах част от екипа, че вкъщи се чувстваме добре. Въобще да имам достъп до толкова много възможности, че силно препоръчвам наистина всеки един човек трябва да се докосне, да опита, да се увери сам, че може да постигне много и то не са някакви свръхусилия, ами може всеки един човек да го направи. Също така съм много щастлива, защото помагам на хората около мен. Мога да бъда до семейството си и да го правя това нещо, което за мен е изключително важно и аз за това се стремя да стане и основен доход, за да имам тази свобода, винаги да бъда до тях, винаги да мога да отида на тържество в детската градина на детенцето ми, ако нещо боледува, да не се притеснявам, че трябва да отсъствам от работа. Същевременно през годините, понеже аз планирам да си приемам продуктите, колко от много неща бих могла да се предпазя, без дори да знам. Просто защото се грижа за организма ми, да приема абсолютно всичко необходимо, което има нужда всеки ден, защото по друг начин просто няма как да си го набавя. Безброй много плюсове, възможности за здраве, за развитие, за подкрепа, за въобще чисто енергийно като екип. Хората наистина са изключително мотивиращи, изключително много ме карат да се замислям, така често в ежедневието си на различни теми, които сме засегнали сутринта, и това доста кара човек да се развие, да излезне малко от своята рамка, на своето ежедневие и да види встрани колко много неща го очакват, колко много неща може да направи. Стига да има малко желание. То постепенно ще прерасне. Спомням си, когато започнах, как постоянно на всяка сутрин имах и още въпроси. Постоянно всеки човек, когато нещо ми споделяше, аз се сещах за продуктите и учех и все още уча, разбира се, как мога да ги прилагам, да обясня, да разкажа, защото това, което искам да правя, е да помогна на хората. Искам те да се чувстват добре. Всеки, който е готов и иска да ме чуе, разбира се. Аз няма да спра да споделям, дори някой да не иска да чуе или да ми откаже, или това преди ме спираше, но вече не. Защото хората са различни и наистина някои хора им трябва малко повече време да престои информацията в главата им, за да може да стигнат до правилния избор съответно, или някой път, когато стане така по-сериозно положението, тогава се сещат, но те знаят, че аз съм там,
че аз ги очаквам, че те винаги могат да разчитат на мен и че аз ще помогна. Просто стига да поискат и да ми се обадят и да се свържат. Аз винаги ще помогна. Това е нещото, което винаги съм си мислила и съм искала, но не съм знаела как мога да помогна. Да помагам на когото и да било. Не само на семейство и близки, дори е така, ако срещна някой човек на улицата, който нещо не се чувства добре, винаги всичко ще направя по въпроса, за да съдействам това да се промени в положителна посока. Това беше накратко моята история. Благодаря ви за вниманието. И ние благодарим на Бети. А кой се разпознава в нейните думи? Колеги, вероятно повечето от нас, защото всички в началото сме така, винаги сме плахи, човек се страхува от неизвестното, но пък точно за това е екипа и никога, както вече чухте, тук никой не е сам и се учим стъпка по стъпка заедно. Благодарим, Бети, и на теб за споделянето. А сега ще чуете историята на още една жена, която е за пример, наш лидер и приятел, преминала през трудности, но винаги изправена и със силата да вдъхновява. Един истински воин с усмивка, която показва, че битките са за да ни правят по-силни. Представям ви Галина Илиева. Здравейте, приятели! Здравейте на всички, които сте на днешната Zoom среща. Искам да ви приветствам с добре дошли и да се представя, както и да чуете моята история от първо лице. Казвам се Галина и съм по-близо до 68 години. Затова ще се представя с тази възраст, 68 години. Ще чуете моята история в първо лице, лично от мен самата. Искам да ви помоля, докато се представям, да пишете в чата има ли набори или близки около моята възраст, които присъстват на Zoom срещата. И ако има такива, нека да пишат в чата цифрата 6. И така, искам да ви споделя. Аз ще съм в залата и ще видя какво сте отговорили. Искам да ви споделя моята история. Наложи ми се, когато бях около 50 годишна, да замина и да работя в Германия, защото всичките ми компетенции, които имах, ми носеха заплата от 520 лева. Аз плащах 400 лева за наем и бях отговорна за израстването и обучението на 2 деца. Когато те пораснаха в такава възраст, в която бяха вече самостоятелни, аз можех да си позволя да тръгна да работя в чужбина. И издържах 8 години при тежък труд, но в един момент аз започнах да се питам, това ли е всичко, което искам? Това ли е нещото, което ми удовлетворява? Това ли е онова, което ще върша за напред? И всички отговори на въпросите, които сама си задавах, водиха до един отговор. Искам промяна. Искам нова енергия. Искам повече здраве за мен и за близките ми. Искам достойни старини. Искам достойна работа. Искам доходи, каквито получавах и получавам, за този момент получавам в Германия. И така, задавайки си тези въпроси, аз реших, че ще намеря компания, която работи онлайн с продукти за здраве и с успял лидер, за да мога аз да се скрия в кавички, да застана сигурно под неговото крило.
И трябва да ви кажа, че търсих много дълго такава компания, цели 2 години и половина. Затова ви съветвам. Аз трудната работа съм свършила да открия компания. Вие не губете време да откривате, а се фокусирайте върху ползите, които ви споделяме сега, за да можете да се възползвате от тях. И така, задавайки си всички въпроси, търсейки компания с многото мои претенции, с които ви изброих, беше почти нулева възможността да намеря всичко, което търся, събрано в едно. Защо? Защото беше химера в този период да се работи онлайн и да има успял лидер, изградил система за онлайн работа. Но, както казват възрастните хора, който търси винаги намира, и аз търсейки цели 2 години и половина намерих. За мен началото беше трудно. Признавам си, много трудно, защото първо нямах никакво свободно време. Имах работен ден между 14 и 16 часа. В Германия нямах почивен ден. Не излизах от къщата на човека, за когото се грижа. Нямах контакти. И наистина, единствената възможност да работя беше онлайн. Но нямах свободно време. Исках да работя онлайн, да нямах необходимите знания за работа онлайн, за работа с технологиите. Но желанието ми беше толкова силно да заменя доходите си с тези от компанията, която избрах, и да се върна и да бъда при децата си, че аз стиснах това желание в ръцете си много силно, като един билет за нов свят и за нов живот, и тръгнах по новия неотъпкан път с билет в ръка. Да мога да заменя немските си доходи с компанията, с която ще си партнирам, компания Aquasource, и трудно, неотъпкан път, но аз тръгнах напред с нова мечта, с нова визия, с ново вдъхновение, с нови надежди и много, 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 много нови предизвикателства. Трябва да ви кажа, че никога не предадох тази своя ярка мечта да бъда при децата си, да се събуждам без да се притеснявам от 2000 км за тях, здрави ли са, добре ли са, как са, и с доходи, които имах в чужбина. Признавам си, не беше лесно, но аз имам едно твърдение: що ме е лесно, значи не е интересно. Затова с билет в ръка е много смелост, много желание, тръгнах напред и постепенно усвоих компютърни умения, постепенно изградихме с първите колеги и приятели, които ме последваха, система за работа, експериментирахме, надграждахме, разширявахме, така че всички вие, които оцените нашето предложение, ще се възползвате от дългогодишния ни труд и дългогодишните ни опити да подобряваме системата на работа. И добрия финал е, че след година и половина аз успях да заменя моите доходи с тези от Aquasource и да сбъдна мечтата си. Имах същите доходи, както в Германия. Защитих и квалификация за кола, но тези придобивки и тези постижения са най-малкото, което получих от Aquasource. Аз намерих съмишленици, намерих приятели, намерих подкрепа, намерих учители, намерих съратници. Защо учители? Защото смятам, че всеки идва в живота ни, за да научим нещо от него. Намерих своето семейство. И най-важното
в ръцете си вече държах много знания, много опит. Държах една система за грижа за здравето. Система, която ежедневно прилагам и приемам, която ми даде възможност 8 години вече да не направя 3 препоръчани ми операции. И то благодарение на продуктите на компания Aquasource. Свалих и очила с 3 диоптера, вече чета, работя, ето записваме видео, без да ползвам очила. Снощи по някаква причина ми се наложи да посегна към тях. Намерих материал с много малък шрифт, който не успях да прочета. Опитах да го оголемя, но не ми се получи и посегнах към очилата и установих, че аз абсолютно не виждам с тях. Защо? Защото диоптрите ми са намалели. Аз виждам, чета и работя без очила. Толкова много ползи имам от своя избор. Дълги години, 2,5 търсих компанията, че ще ви предавам и предаваме всички колеги знанията и опита, които имаме в работата с нашите уникални продукти. Разбрах едно. По моя път, стискайки билета към новия живот. Възрастта не е пречка. Не е пречка да мечтаеш за ново начало, за нови щастливи мигове, за повече свободно време. И аз нямам търпение да ви поздравя с добре дошли в нашия екип. Надявам се, след тази вечершната презентация, много от вас да вземат решение да дойдат в екипа и аз ще ви поздравя искрено с добре дошли и ще ви дам по един билет за нов живот, за ново начало, за нови мечти. И искам да споделя, че можем да бъдем вдъхновение, пример за нашите деца, за нашите внуци и дай Боже правнуци. Аз скоро разбрах преди няколко дни, че съм пример за моята дъщеря, която каза: мамо, шапка ти свалям, а ти работиш повече отколкото мен и брат ми, докато си в кондиция, имаше предвид интелектуално, няма да те мисля. Но аз искам да бъда пример и вдъхновение, да бъда супергероя на моите внуци, които са още малки. По-големия ми внук е на 3 години, а малката ми внучка е на 6 месеца. Искам да съм здрава, да ги дочакам да пораснат, за да бъда тяхното вдъхновение. Искам да имам възможността да се радвам и на правнуци. Дай Боже, тези, които сте в залата, да имате правнуци и да знаете колко е хубаво да се радвате на тях. Аз искам да доживея тези години. Затова ще ви включим и в нашите групи, в нашите клубове за дълголетие, където ще ви учим и ще споделяме как да се грижите за здравето си така, че да бъдем дълголетни. Нека бъдем пример за деца и внуци, нека бъдем тяхното вдъхновение, нека бъдем техните супергерои. Ще се радвам дори и само един от вас да съм докоснала и да е решил, че възрастта не е пречка, а е предимство. Да започнеш нов живот, да имаш нови мечти и да тръгнеш по пътя, но с подкрепа и да осъществиш своите мечти. Защото ние сме подкрепа 24/7. Какво ще рече това? 24 часа, 7 дни от седмицата. Така че подкрепата ще я имате, остава да имате мечти и желания за промяна. Благодаря ви, че ме изслушахте и може би
ще съм първата, която ще бърза да ви поздрави с добре дошли в нашия екип, когато ви поздравят вашите хора, които са ви поканили на днешната среща, че вече сте регистрирани. Благодаря ви за вниманието. И ние благодарим от сърце, Галя, за споделянето. Няколко пъти слушах видеото ти, но винаги така много прочувствено ми действа. Не знам дано да е само временно, имаше малко прекъсвания, за което се извиняваме, може би от връзката, дано това нещо да се оправи. Продължаваме напред. Тук това съм аз. Просто съм сложила кадри на няколко човека от екипа. Няма как да сложим всички. Аз съм, ето, Силвия. И защо аз започнах от грижа за детето си със специални нужди. Малко по-към края, след презентацията, ще ви споделя накратко и моята история. На следващия слайд виждате Петя, която мечтаеше за свобода, откри път. На следващия слайд е Джиджи, един човек с мисия и сърце. Чуйте и нейната кратка история. Тя също мисля е в залата, но е записала за нас кратко видео. Зад мен е фестивалът в Жеравна. Днес е третия ден за 2025 година. Този фестивал събира всички хора в национални носии, автентични и сценични. И аз, откакто работя в Aquasource, вече за трета поредна година идвам на третия ден. А преди 2020 година сме идвали от първия до третия ден включително. Какво ме доведе в Aquasource? Само ще ви покажа България, да видите на какво вълшебно място се провежда този фестивал. Ето тук, отпред, вечер в петък е откриването. Уникално е усещането, което усещаме, когато сме на откриването. Чувстваме се българи, чувстваме се горди и щастливи, че сме запазили народните носии на нашите прабаби и майки. Защо започнах в Aquasource? Когато човек навърши определена възраст, идват проблемите с децата, внуците и неговото здраве. Бях на 50 години, а сега съм на плюс 5. Но здравето, което нося, усещам повече от тогава, когато започнах. Започнах заради здравето на моята дъщеря, а тя отвори пътя към моето здраве. Знаете ли, хубаво е да сме информирани и да вземаме нашите решения. Лекарите ни помагат, когато имаме болест и състояние. А здравето е израз на нашата енергия. Няма как да сме здрави и да ни боли главата, да нямаме сили, да не спим вечер и да усещаме болка. Болката идва, за да ни покаже пътя. Затова искам на всички да кажа, че тук в Aquasource аз започнах за здраве, а работата ме отведе към допълнителни доходи. Много бързо, още на третият месец, започнах да получавам втора отстъпка в моята банкова сметка и така започнаха продуктите почти да ми излизат на много ниска цена, без пари. Няма без пари. Без пари е само слънцето и вятъра. А от тях ние правим пари. Правим електроенергия, зареждаме сила и можем да покажем, че сме по-здрави от всякога. Когато започнах в Aquasource, аз не очаквах, че след 5 години ще имам екип. Вече имам такъв, който наброява повече от 85 човека и всеки при мен и тук в нашия екип разбираме, че работата е да бъдем постоянни, да имаме повече сили всеки ден и да разберем, че днес сме повече от вчера. Благодаря ви и всеки, който има въпроси, нека да се обърне към човека, поканил го на срещата, за да му отговори на неговите въпроси. Отново ви обръщам да видите полянката, да чуете чановете. Ето ги чановете. Ето, така са живяли наши. За това
Никой не може да им успори с техните години. А сега, за да живеем до 80, 90, 100 плюс години, трябва да дохранваме своите клетки с качествена храна в капсулите. Ние избрахме Aquasource. А какво ще изберете вие? Вие решавате. Бъдете здрави и благословени! Благодарим, Джиджи, за това споделяне. Наистина ни усмихна с това видео и тези вълшебни звуци от чановете. И тук виждате още много други уникални хора. Сложила съм просто няколко колажа, защото екипа е голям, но хора с една мисия и цели. Заедно в добро и лошо, на семинари, на празненства, на сутрешно кафе, както чухте вече, а изключително много ще се радваме да сте част от тази магия. А сега ще чуете нашата колежка и един от успелите лидери в екипа, Маргарита Николова. Тя е човек, който не просто говори за промяната, а я живее всеки ден. Пример също за вдъхновение, сила и отдаденост. Защото там, където други виждат препятствия, тя вижда възможности. Нека чуем и нейното послание. Какво правите, когато животът ви притисне? Здравейте на всички! Аз се казвам Маргарита Николова. От 7 години се занимавам с мрежов маркетинг и много се радвам, че сте тук и че сте наши гости. Тук съм днес, за да ви уверя, че това, което желаете, това, за което мечтаете, може да се сбъдне така, както се сбъдна за мен. Но нека да ви разкажа каква беше моята история, когато всъщност аз се почувствах притисната до стената. Какво правим в такива моменти? До някъде ни определя и като хора. Какво правим, когато се чувстваме притиснати от обстоятелствата? Това, което бих искала винаги да знаете и да помните, е, че винаги имаме избор. Например, когато не ни достига дохода, какво правим? Или можем да намалим разходите си и съответно с това да намалим мечтите си, или можем да открием начини да увеличим своя доход и съответно да не се налага да намаляме своите мечти. Винаги имаме този избор. Дали да се смалим или да се разширим. И аз тогава в този момент избрах точно това. Избрах да променя живота си. Знаете ли, вече веднъж го бях играла това всичкото и не исках да ми се случи втори път. Тоест, какво се случи при мен? Аз съм майка на 2 деца. Стартирах тази дейност, когато бях в майчинство с второто дете. Тя беше на 9 месеца. И си казах, не, този път няма да бъде същото, като това, което беше преди. Защото когато бях в майчинство с първата си дъщеря, тогава доста се дръпнахме назад финансово. Изобщо след това видях какво е да работиш, да гледаш малко дете, работодателите, колегите, целият този стрес, ходенето на детска градина, боледуванията, пък да се молиш за отпуск, пък да се молиш за болничен, пък да ти дадат болничен, пък да се пребереш вкъщи, не стига, че си изтормозен, трябва да си гледаш детето, звънят ти от работата, дават ти работа за вкъщи, гледат те накриво, карат те да се чувстваш виновен, искаш да излезеш отпуска, не можеш, трябва да се съобразиш с този, с онзи, не винаги харесваш колегите си, не винаги харесваш шефа си, тичаш. Аз имам един случай, който много ми се запечатал в съзнанието. Работех в една компания тогава за производство на мебели и един град като заваля, ама град, ви казваме, такива топчета падаха.
И всички гледат през имаше такива стъклени витрини, гледат през витрините и време за тръгване, никой не тръгва. И аз обаче им казвам, не, аз трябва да тръгна, аз не мога да не тръгна. Ти удали си, как ще излезеш в този град навън, това как ще, нали, ще удрат тези големи, нали, късове лед. Обаче аз им казвам, не, аз трябва да тръгна, защото трябва да стигна до метрото в точно определен час, защото после трябва да взема еди кой си рейс, защото след това трябва да отида до детската градина на дъщеря ми и да я взема преди детската градина да е затворила. Защото аз работя и живея в София и сменям по няколко градски транспорта често, за да отида на работа и да се върна тогава, където работех на това място. И излязох в този голям дъжд, спомням си го до ден днешен с токчетата си, как тичам през локвите, как ме бият зърна, как вали то дъжд като изведро и аз тичам, защото трябва да стигна до метрото на време, да отида да взема дъщеря си, а те облекли и тя седи, въпреки че имаше 10 минути, облекли и изкарали при охраната да седи. Последна. И всичките тези неща и много повече. И като знам и финансово как ни дърпна, защото тя пък имаше проблеми с детската градина, трябваше да я спреме и от детската градина за 2 години, мисля, че беше. Изобщо нещата, пък докато я приемат в детската градина, пък какъв зор беше и това нещо, нали? В София това е цяла одисея с детските градини. Както и де всички тези неща, не исках да ги играя втори път с второто си дете. И реших, че искам да направя нещата различно, по различен начин. И реших, че искам втори доход, защото реших, че искам да остана до детето си възможно най-дълго, да изживея всичко това, което с първото си дете пропуснах и не можах да изживея, къде от стрес, къде от принуда, къде от незнание, от неопитност. Моите деца са с 10 години разлика. Този път си казах не, просто видях живота как бързо тече, видях първото ми дете как стана на 10 години, как се пропилява дни, шансове, възможности. И си казах не, този път това няма да стане. Ще си остана до децата, възможно най-дълго ще се насладя на всеки един миг, но за да го правя истински спокойна и щастлива, искам допълнителен доход, страничен от майчинството, защото искам мъжът ми да се чувства спокоен. За мен е добре, когато всички сме добре. Мъжът ми никога не е казал една дума. Той винаги ще търпи и ще носи каквото е нужно. Но въпросът е, че аз не исках това нещо да ни дърпа назад. Аз не исках да... Исках и той да се чувства спокоен. И заради това, от любов, направих всичките тези неща. Тръгнах да си търся работа. Тогава какво ли не търсих? Пробвах какви ли не неща. Тоест, не че ги пробвах, но исках да пробвам. Тоест, проучих доста. Аз, понеже умея да пиша добре, търсих и всякакви такива неща, и с компютърна грамотност, с набиране на текстове, с правене на разни такива неща. Навсякъде, общо взето, си дадох сметка, че ще получа стотинки. Дадох си сметка още тогава, преди 7 години, че единствената реална възможност да изкараш реален доход е мрежовият маркетинг. И това от тогава до днес не се е променило, а дори напротив, затвърдило се. И го виждате по всички групи, че е така. Стартирах и лично в моя случай за 2 месеца постигнах много голям успех. Много бързо, защото бях много амбицирана, много ми хареса това, с което започнах да занимавам, това, което всеки един от вас може да го прави тук. До такава степен, че просто наистина, аз обичам да го казвам, но е така, не спях, не ядях, будих се посред нощите с идеи, записвах си ги, работех, защото това на мен ми се стори като възможността, която винаги съм искала. Винаги съм искала да мога да изразя себе си, да изразя идеите си. Затова казваме, че нашата дейност тук е като един прекрасен творчески проект, защото аз съм сигурна, че във всеки един от нас дреме нещо, което ние сме убили, заключили, затворили, нещо, което сме искали да направим, а не сме. Къде от страх, къде от невъзможност, къде... Кой знае какви причини имаме за това нещо, да убием една мечта, да убием едно желание, да убием един талант в себе си, да убием една идея. Сигурна съм, че във всеки един от нас дреме едно такова нещо, което желаем да направим. И искам да ви кажа, че точно тук можете да имате това нещо. Можете да имате тази идея, можете да я развиете, можете да развиете себе си, да изкарате потенциала си, това, което шефът ви не ви е позволял, това, което не сте имали смелостта
да заявите някъде или пък не сте имали възможността, защото никой не ви е питал за мнението ви, защото някой ви е казал, не, няма да работиш така, ще работиш така и така и така. Тук можете да работите както искате, да изкарате това, което имате в себе си, да изразите себе си. Защото аз вярвам и съм сигурна, че в основата на човешката душа е вложено творчеството, създаването. Това да го споделиш след това с някой и да бъдеш полезен. Това е заложено във всеки един от нас. Да творим, да създаваме, да го споделяме и да бъдем полезни. Защото и най-красивото нещо няма смисъл, и най-хубавата гозба няма смисъл, и най-красивата картина или преживяване нямат смисъл, ако ние няма с кого да го споделим. А тук в мрежовия маркетинг точно това правим. Споделяме. Мрежовият маркетинг е като живота и на мен това е нещо, което ми допада най-много. Дори не ми трябва да знам достатъчно за този бизнес, честно казано. В началото особено. Дори не ти трябва да знаеш това. Трябва ти да знаеш какво искаш тук. Да имаш визията, да го видиш как се е случило, да го видиш със сърцето си. Защото визията е функция на сърцето. Зрението е на очите, на това, което виждат, но визията е функция на сърцето. На това, което предусещаш, това, което желаеш да ти случи. Това е да го видиш още преди да се е случило, да го пожелаеш и да го постигнеш. Да не си дадеш просто друг шанс и друг начин, освен да го постигнеш. И тук именно можем да направим това. Да постигнем това, което желаем. Знаете ли колко често сме чували, когато хора се присъединяват в нашия екип, тази фраза, че аз тук отново започнах да мечтая. И това те изпълва със смисъл. Защото хората, живейки ден за ден, месец за месец, покривайки своите, едва оцелявайки, просто едва връзваш месеца. Живота е за много повече от това. Живота е да сбъдваме мечтите си. Но когато ти си притисна така, ти забравяш да мечтаеш. И когато дойдеш тук отново сред нашия екип и видиш всичките тези възможности, видиш мрежовия маркетинг по начин, по който никога не ти е бил представен, тогава започваш да мечтаеш. Но и си кажеш, да, всъщност мечтата ми мога да я сбъдна. И да, можете да я сбъднете. Наистина можете. Дори да не я сбъднете, вървейки по пътя към нея, дори е достатъчно. Защото вървейки по този път, се доближаваме до своята мечта, ставаме такива, каквито искаме да бъдем, израстваме. И често казват, че пътят не е толкова, щастието не е толкова в крайната цел, колкото в пътят до тази цел. И абсолютно така. И всички тук заедно вървим към своята цел и се интересуваме от целта едни на други. Не както на обикновените ни работни места, където всъщност никой не го е грижа толкова за теб. Та казах, че мрежовия маркетинг е като живота. И това много ми харесва, защото тук е най-справедливият бизнес. Тук, за да успееш ти, трябва да помогнеш други да успеят. Ако искаш да повдигнеш себе си, трябва да помогнеш на други да се повдигнат. И тук, може би единственото място, където няма завист и злоба. Всъщност ти се радваш за хората си, радваш се, когато те успяват, защото техният успех е твой успех, така както се радваш на децата си, когато успяват. По същия този начин, аз ви казвам, това е невероятно усещане. И аз съм сигурна, че много хора имат лошо мнение за мрежовия маркетинг, дали лош личен опит, дали са чували от някой нещо. Искам да ви кажа да забравите всичко това. Да забравите всичко това и да започнете от начало. Дайте си шанс. Този път за вас може да бъде различно. Както е било дори за мен самата, знаете ли? Аз съм имала възможност да стартирам мрежов маркетинг и съм се опитала не преди 7, а преди 17 години. Само че тогава нито ми беше времето, нито ми беше момента и някакси си казах, това нещо. Обаче като започнах преди 7 години да видите как точно за 2 месеца аз успях да изградя нещо голямо. А за 1 година вече си бях изкарала заплатата.
докато бях на работа. Искаха да се върна на работа. Аз си взех 3-та година майчество, която е неплатена, но ми се водят осигуровки. Освен това, аз изкарвах вече много добра заплата тук. И до момента, в който трябваше да се върна на работа, аз изкарвах 2 пъти и повече от заплатата си. Защо ми беше да се върна, като по-добре ми е да остана тук, където е свободата ми, където са децата ми, където съм всеки ден до семейството ми, където мога да творя, да бъда полезна, да създавам, да разгръщам себе си, да израствам. Знаете ли колко много се промени животът ми за тези 7 години? Толкова много, че не мога да ви опиша колко съм благодарна на тази възможност и вярвам искрено, че това е най-великата възможност на света. Много бих искала всеки да повярва в тази възможност. Тя е за хора, особено за хора, които искат да променят живота си, които тотално искат да направят нещо ново, нещо различно. И знаете ли колко много мисли препускат сега в момента в главата ми и аз искам да споделя всяка една с вас. Защото толкова много се вълнувам, толкова много искам всеки един от вас да види тази възможност, че чак на моменти вътрешно блокирам от желанието да мога да ви бъда полезна и да мога да ви помогна да видите мрежовия маркетинг наистина като една възможност не просто да бъдеш търговец, а да градиш. И не просто да градиш, а да градиш със смисъл. Значи най-важното нещо в живота сякаш се очертава смисълът. Смисълът на това, което правиш. Просто да оставиш някакъв смисъл. Да не с твоето свършване да свършва и то. Като ходиш на работа и спреш да ходиш на работа, спира и заплатата ти. Тук не е така. Тук градиш, изграждаш и правиш нещо смислено. И това, което изградиш, остава след това за децата ти, то се унаследява. В живота всичко е хубаво, когато има смисъл. А тук определено има смисъл. Може да не се случва за ден, за 2, за 3, но аз не виждам по-смислено нещо от това. По-смислено ли е да скролваш всеки ден във Фейсбук или в ТикТок и какво получаваш това? Или да изгледаш един филм, или да изпиеш една бира? Това по-смислено ли? Аз не мисля. Някои хора се притесняват, защото може би ще им отнеме време. Какво? Времето така или иначе минава. Времето минава така. Толкова бързо. Без да се усетим. Какво като ще ви отнеме, например, 2 или 3 години, за да създадете нещо стабилно? Тези 2 години ще минат. По-добре в края на тези 2 години наистина да имате изградено нещо, допълнителен доход или основен доход, това, което ви влече, защото може да имате всичко. По-добре да го направите, отколкото да не сте направили нищо за тези 2-3 години. Разбирате ли? Нека това да не ви плаши. Животът отминава. Минава толкова бързо. И когато си избираме всъщност компания, какво е важно да имаме предвид? Добре е да вземем предвид няколко неща. Първото, което е, самата компания. Да бъде стабилна. Да бъде доказана, такава каквато е Aquasource. Това е компания с над 30 години опит. Знаете ли колко поколения са това и колко хора и деца са отгледани с тези продукти? Тази компания колко е лоялна, колко е стабилна, колко е щедра към служителите си, как няма нито един случай, в който тя да не е заплатила на служителите си, и то не в продукти, а наистина в суми, в бонуси. По какъв начин стимулира своите служители. Това е компания, на която може да се разчита. Това е компания с ценности. Искам да ви кажа, това е много важно. Компания, която за всеки автомобил, който дава, какъвто автомобил, между другото, и аз получих за своята работа, и какъвто никога не съм вярвала, че ще можем да караме в нашето семейство чисто нов автомобил. Вау! И аз го казвам не като материалистично нещо, а го казвам, защото този автомобил за мен беше символ на всичко това, което може да получи всеки. Защото аз наистина не вярвах, че в нашето семейство ще можем да караме такъв автомобил. Но ето, че се случи и за мен той е символ на това да можеш, да искаш, да го направиш, за силата на екипа, за силата на това, което правим, за вдъхновението да повярваш, че можеш и да го постигнеш. Първото нещо е компанията. Второто нещо е продукта. Компанията да има продукт, добър продукт, какъвто е нашия. Компромис с качеството никакво.
Значи, мерцедесите на хранителните добавки, и го казвам с гордост. Освен това, продуктът е много важен и казвам и веднага защо. Нашият продукт оцеля по време на криза, дори по време на пандемия, с която човечеството не се беше срещало. Тогава колко бизнеси фалираха, колко хора се обаждаха, но никой няма да ти се обади да иска дънки, спирала или не знам какво. Всеки се обаждаше и питаше, имаш ли витамин D, имаш ли коластра, имаш ли витамин С. И знаете ли, че през април 2000-та година Aquasource направи най-големия си фурор в продажбите за цялото съществуване на компанията. Така че е важното да имаме продукт, който работи дори в криза, дори в пандемия. Знаете ли защо? Защото здравето винаги ще бъде приоритет номер 1 на хората. А нашите продукти, на доказана компания, в годините, във времето, хора израснали с тези продукти, значи нейната репутация е желязна. Със сигурност не сте чували и не толкова приятни неща, но това вече не е от продукта. Това е от някои хора, колеги, дистрибутори и така нататък. Продуктите сами по себе си са невероятни. Третото нещо, което ни е нужно да знаем, е бизнес планът. Бизнес планът на компанията. По какъв начин тя ти предоставя възможност да печелиш. Тук имаме 3 начина да печелим. Повечето компании мрежови не предлагат един от тях, който ние имаме възможност да използваме и да печелим от него. Така че бизнес планът е друго нещо, което е много важно. Много компании изплащат своите бонуси в продукти, но при нас не е така. И четвъртото нещо, нарочно го оставих за накрая, но то всъщност е най-важното. Винаги най-силните карти пазим за накрая. Това е екипът. Каквото и да сте правили до сега, какъвто и опит да сте имали, където и да сте били, с когото и да сте били, ако не сте били с нашия екип, значи нищо не знаете. И не можете да твърдите, че сте наясно, че знаете, че това не е за вас, че нещата няма да се получат и така нататък, защото никога не сте работили с нас. Елате при нас и вижте за какво става въпрос. С гордост, с много обичи, с много топлина градим този екип вече 7 години. Екип от абсолютно интелигентни хора, от хора, които се сприятеляват, които се обичат, които се подкрепят и които непрестанно търсят начини да бъдат по-добри в това, което правят. Които се интересуваме от мечтите си, от проблемите си, израстваме заедно и вървим напред. Ръка за ръка. Освен всичко останало, имаме много знания, имаме много опит, имаме огромна база от информация, имаме прекрасно обучение и то си абсолютно запазена марка на нашият екип, с което се гордеем. Имаме много какво да ви предложим. Така че това е най-важното, когато си търсите екип и компания. Тоест, искам да ви кажа, че ние имаме формулата за успеха и искаме да я споделим с вас. Когато в моето семейство стартирахме този бизнес, разбира се, аз работя основно, но той си не е нещо като семейен бизнес. Мъжът ми също много ми помага и ме подкрепя и знам, сигурна съм, убедена съм и съм благодарна за неговата подкрепа и знам, че това много ми е помогнало. Винаги сме искали да стартираме семейен бизнес. Аз по принцип съм завършила туризъм. Висше образование туризъм и винаги съм си представила малко хотелче или малко ресторанче или пекарна или нещо такова, някъде където да мога да работя с клиенти, да доставям на хората удоволствие по някакъв начин, да ги накарам да се усмихнат и така нататък. Сещате се какви суми са нужни за нещо такова. Нещо огромно. Да не говорим за рисковете, не само за капиталовложението. Рисковете. Всеки ден бизнеса, особено бизнеса, който е свързан с материални неща и бази и продукти, е подложен на рискове. Рискове, капиталовложение. Освен това, ти трябва да си там. Там. Всеки ден. Понеделник, вторник, сряда, петък, събота, неделя, зима, лете, празник, делник, Коледа, Великден, каквото и да се случва. Ти трябва да си там. Дори да е твой собствен бизнес. Докато тук, знаете ли колко е лесно?
тук е толкова лесно, защото стартираш без риск, няма какво да загубиш. Ти направиш капиталовложения за паркинги, за автомобилен парк, за счетоводни услуги, за офиси, за всякакви такива неща, за които се плаща. Например, ето за един хотел или за един ресторант или пекарна или кафенце. Каквото и да е, ти трябва да вложиш, да направиш, да купиш. Тук всичкото това нещо го няма. Нямаш риск, нямаш капиталовложение. Освен това работиш онлайн. Може да си позволиш да работиш от всякъде, не просто да си винаги някъде, защото това пак те прави роб. Ако ти трябва да бъдеш постоянно някъде, ти си роб, ти нямаш тази свобода. Единствено тук имаме тази свобода да правим всичко, което искаме, откъдето искаме. И започваме, знаете ли, с минималната инвестиция от 99 лева. Това е таксата регистрация и тя е еднократна и е доживотна. И това е цената на мечтите ни. Ако това е, трябва да платим, за да осъществим мечтите си. Тази такса е минимална и ние може да се избием много лесно още в началото. Ако аз на времето не бях платила тази такса, сега нямаше да имам това, което имам в момента. Освен това, тези 99 лева, къде ли не сме ги дали? Днес отиваме в магазина и просто ги хвърляме така и забравяме за тях. Просто забравяш. Разбирате ли? Забравяш. Докато тук те могат да променят живота на човек. Живота. Разбирате ли за какво говорим? Не да отидеш в магазина и да ги хвърлиш, а могат да променят живота. Така че, ако можех, щях да ги дам отново и отново и отново, защото са ми донесли много повече. Много, много повече. Освен това, те ви носят тук и ваш собствен личен сайт, Business Hub, ваш онлайн магазин, преведен на цели 4 езика, за да можете да работите в цяла Европа и Великобритания, Европейския съюз и Великобритания. Този сайт, ако трябва да си го направите сами и да го поддържате, можете да предположите какви суми ще ви взима това всеки месец. Всеки месец. Тук го получавате абсолютно безплатно на ваше име, за да можете да работите с него като инструмент. Естествено, получавате достъп до нашия екип, до всички наши срещи, до цялата наша информация, до всичко това, което правим. Така че надявам се да имате желание да се присъедините към нас, да станете част от нас и да опитате и да видите всичко това, за което става въпрос. Да работиш онлайн е много гъвкаво. И по принцип нашата компания самата е много гъвкава. Тя е много гъвкава във всичките си методи. Всичките си методи на продажба, в това как продуктите достигат до клиента. Както казахме, работим онлайн. Не е нужно дори да ходите до Екон, и така нататък, и така нататък. Много сме гъвкави. И по методите на плащане много сме гъвкави. Наистина се предлага свобода. Свобода. Независимо, защото вие ставате независим дистрибутор, независим бранд амбасадор. Работите за себе си, но работите като част от едно прекрасно цяло. И никога не сте сами. И винаги се чувствате полезни. Ако това не е прекрасно. Още повече, че бизнесът ни е законен. Абсолютно законен. И сумите, доходите, които ще изкарвате, ще бъдат абсолютно законни. И ще работим с чиста съвест. Защо? Защото не продаваме цигари и алкохол. Ние продаваме водорасли, коластра. Но най-вече продаваме шанс, възможност, промяна. Да променим живота си изцяло. И знаете ли, не се страхувайте от продажбите, от думата продажба. Защото, ако се замислите, всеки човек живее, продавайки нещо. Дори още бебето от първия момент, в който се ражда, то продава себе си със своя плач, със своето изразяване. То това прави. Един от най-големите корифеи в областта на мрежовия маркетинг, Робърт Кийосаки, казва: аз се ожених чудесно и прекрасно, защото достатъчно добре продадох себе си на жена си. Продажба не винаги в истинския смисъл на думата, но в това ти да представиш себе си по възможно най-добрия начин, да представиш една възможност по възможно най-добрия начин, да се проявиш по възможно най-добрия начин. И това е израстване. Така че не се плашете от думата продажба.
Всеки живее продавайки нещо. Дали продаваш стиховете си, дали продаваш мебели за някой, дали продаваш вафли в магазина, дали продаваш някаква услуга, знания или опит. Всеки живее, продавайки нещо. Така че не се плашете от това, че ще трябва да продавате нещо. Нали? Това, което се случва тук вътре, процесът е много по-голям и важен от това дали продаваме нещо или не. А пък то, всъщност, всички го правим и всички споделяме. Всеки споделя своя опит, къде е бил на море, в кой хотел, коя вафла е любимата му, коя книга е прочел, но никой не му плаща за това. Докато тук ви плащат за това да споделяте ценна информация. Компанията ви плаща за това, че вие споделяте ползите от нейните продукти. Така че бихме могли да кажем, че всеки ден хората правят мрежов маркетинг без да го знаят и без да им се плаща за това. Затова по-добре нека стартираме тази възможност всички заедно тук, заедно да творим, заедно да представяме себе си, да изразяваме себе си, всеки сам за себе си и общо заедно като екип. И възможностите, които компанията предлага човек да промени живота си. И знаете ли, не си мислете какво ще мислят хората, какво ще си кажат хората. Както има една приказка, ще се обидите, ако разберете колко малко си мислят хората за вас. Не лягат сутрин с мисълта за вас, не лягат вечер с мисълта за вас, не стават сутрин с мисълта за вас. Хората си имат своите неща, своите проблеми, своите планове. Всеки живее, правейки своето нещо. Не дейте да робувате на мнението на други хора. Или от страх, или от каквото и да е. Всеки си прави неговото нещо. Нека ние да правим своето. Нека наистина не изживяваме живота си с мисълта какво ще кажат хората и както върви във Фейсбук има едно такова интересно меме, което аз много обичам. Към всички тези, които израснаха с мисълта какво ще кажат хората. Какво стана? Какво казаха хората? Наистина, какво казаха хората? Достатъчно големи и зрели сме вече, за да знаем, че животът е за това, за да осъществяваме мечтите си и целите си, а не за това да робуваме на чуждото мнение, особено на некомпетентно такова. Така че нека грабнем тази възможност, нека я развием и нека си дадем този шанс на нас, на семействата си, на децата си или на бъдещите ни деца. Защото това е дейност, която има смисъл. Това е нещо, което наистина оставя следа не само в нашите семейства, но и в животите на хората, до които сме се докоснали с нашата работа. А нашата работа, както обичат да казват, нашия бизнес е за хора с сърца, защото ти трябва да имаш тук нещо вътре в себе си, за да искаш да споделиш една полезна информация, нещо, което си разбрал, за да искаш да помогнеш на някой, за да искаш да помогнеш на някой да промени живота си, за да промениш ти своя и за да даваш. Така че ще се радваме да станете част от нас. Всяка сутрин пием едно кафенце заедно в нашия екип, неангажиращо за вдъхновение, стартираме деня си заедно, хубаво ни е заедно, празнуваме заедно, плачем заедно, когато, образно казано, когато ни е трудно, творим заедно, всеки ден сме заедно. Ще се радваме и вие да бъдете с нас. Наистина, дайте си този шанс. Този път за вас може да бъде различно. И се свържете с човека, който ви е поканил на тази среща, защото той ще бъде вашият спонсор в нашият екип. А ние ви очакваме. И накрая, за финал, бих искала да ви кажа това. Много по-различно е да работиш за себе си. Когато ви казах, че в началото не съм яла, не съм спала, подскачала съм на всяко съобщение, на всяко запитване. Разликата да знаеш, че го правиш за себе си и за семейството си е огромна. Изпитваш истинска удовлетвореност, истинско щастие, че ти работиш своя дейност, свой бизнес и го правиш за себе си и за семейството си и ще го правиш
и сутринта, и ще го правиш и през нощта, и когато пожелаеш, защото това е твоето нещо. Ние не работим с шефове, ние не работим за някой, ние не работим за Aquasource. Ние си партнираме с тази компания, а работим за себе си, за семейството си, за мечтите си, за децата си, за бъдещето си. Аз може и да не съм постигнала някакви много големи богатства, но погасихме заеми, погасихме ипотека, караме в семейството ми нов автомобил и освен това искам да ви кажа, че истинското богатство за мен е във времето. Времето с близките ми, с децата ми, с семейството ми. Истинският лукс в днешно време е това, да имаш свобода, да бъдеш независим, да разполагаш с времето си и да си изкарваш поне една нормална заплата, което ви гарантирам, че всеки тук може да го прави, както мен. Изкарвам си едни нормални доходи до семейството си, законни доходи и се наслаждавам на живота си, на времето, на планирането си, с тенденция естествено всичко това да расте. Всеки може да стигне до там, докъдето желае. Но аз знам, че не съм изпуснала нито едно тържество на дъщерите си, нито един тинейджърски момент на голямата си дъщеря. Винаги съм била там, когато са имали нужда от мен. И дори ако утре и други ден не ми се получат нещата и всичко трябва да се промени, винаги ще бъда благодарна за тези 7 години, тези 7 важни, безценни години, които дадох на децата си. И за това, че съм била до тях. Но за мен мрежовият маркетинг работи вече 7 години. И знам, че ще продължава да го прави. И знаете ли, тук доходите в мрежовия маркетинг не са мираж. Те имат своята логика. Те се случват по един абсолютно нормален доход и няма начин и няма как да не се случат, защото те са заложени в основата на мрежовия маркетинг. Той за това се казва така. Те не се случват с магия, не падат от небето, но се случват тогава, когато ние наистина започнем да работим мрежов маркетинг, а не просто да бъдем търговци. Защото тази магия се казва дуплициране. И тя се случва в мрежовия маркетинг. Така че когато ние наистина работим мрежов маркетинг, ние се докосваме до тези доходи. Не е магия, това е реалност. И тези доходи са истински. Само че не падат от небето, а трябва да се постараем и да поработим за тях със същата отдаденост, със същото вдъхновение, което бихме правили, когато искаме да постигнем нещо значимо и да успеем. Когато говорих за ценности за компанията и след това се разсеях и продължих на темата за автомобила, защото ви казах, че компанията съди дръвчета за всеки един даден от нея автомобил. Тя прави още много други неща. Тя се грижи за застрашените видове мечки, също така за пчелите. Съдим медоносни растения, чистим плажове. Изобщо грижим се за природата, защото черпим сили от природата. Освен това, всеки един участва в благотворителност, защото 10% от стойността на всеки продукт отиват за благотворителност Light Source Family. Това е проект Аз обичам своето училище, където ние правим Aquasource, прави среда, вдъхновяваща за нашите деца, за да могат те да учат и да изкарват времето си в вдъхновяваща обстановка и да могат да учат по-лесно. Аз обичам своето училище. Кажете, има ли нещо по-прекрасно от това да имаш за партньор компания с такива ценности? Самите ние търсим хора с ценности за нашия екип. Работим от всяко кътче. Аз, например, в момента се намирам в любимото си село, защото мога да си го позволя. Не търся кой да ми гледа децата лятото, защото си ги гледам аз самата. И не само, че работя така, както искам, но и работейки, подобряваме здравето на нашето семейство, на хората около нас. Ние работим за здраве. Какво по-хубаво от това? Да работиш с такава чиста съвест, че си полезен на някого.
Така че не му мислете много. По-хубава възможност едва ли ще получите. А шансът не винаги чука втори път на вратата. Така че заповядайте, очакваме ви. Ще се радваме да бъдем заедно. Благодарим и на теб, Марги, за прекрасното споделяне. Ето сега, мили хора, разбирате защо и нашият екип се нарича Вдъхновение и вероятно подозирате, че всеки, който се е присъединил към екипа, той просто остава. Ето точно заради тези хора. А сега, надявам се да сте тук, които са останали от вас. Надявам се да са повече. Една игра да си направим. Ако искаш да кажеш още, става въпрос за нашите гости това, ако искаш да кажеш още сега да на тази възможност, то моля сложете 3 сърчица в чата. Ако се вълнуваш от нея и вероятно ще опиташ, то поставете 2 сърчица. А ако още се чудите, но слушате с интерес и ви трябва малко време да помислите, то нека сърчицето да е 1. Благодарим ви много за вниманието, а само за кратко ще използвам възможността да споделя сега и моята история. Вие може да сложите вашите сърчица в чата. Така, аз се представих в началото. Казвам се Силвия и по образование съм акушерка. Имам и специално здравни грижи, т.е. винаги съм работила в областта на здравето. От 18 години живея в Англия, заедно с моето семейство. Винаги здравето, грижата за хората са били моята същност. Т.е. това не ми е само професия или образование, всъщност това е вътре в моята същност. И дейността ми тук в Aquasource е едно естествено продължение точно на тая моя мисия – да помагам. Моят личен път не беше лесен. Имам 3 прекрасни деца, голяма дъщеря, която е студентка и дори скоро се омъжи. Също имам син, който е на 11 години и е със специални нужди, и по-малък син на 8. Именно сина ми със специални нужди промени живота ми из основи. Сигурна съм, че никой родител не е подготвен за това. Когато чуеш диагноза, която означава, че твоето дете винаги ще има нужда от теб, то целият свят се пренарежда. Ето тук говорим за план Б. Защо ни е необходим той? Съпътстваха ни, разбирате сами, безброй прегледи, посещения при специалисти, непрекъснати грижи. В един момент аз осъзнах, че не мога да продължа както преди. Имах чудесна работа тук в Англия, в България, след това тук. Работила съм винаги в болница в България. Бях уважавана, но се наложи да намаля постепенно часовете си и после да напусна. Децата винаги са наш приоритет и моят син, моето дете имаше нужда от мен. Хората често казват, че една врата се отваря и се затваря и се отваря нова. Така стана и при мен. В онзи труден момент животът ме насочи към Aquasource. Първо като търсене на натурални продукти за моят син, постепенно за цялото ми семейство и после като една кауза, която споделях с близки приятели. А днес като път, който ми дава и доходи, и време за децата. Затова никога не приемам, когато някой каже нямам време. Всички имаме едни и същи 24 часа в денонощието. Аз имам работа, също като вас. Имам семейство и деца, също като повечето от вас, вероятно. И имам дете, което изисква изключителна грижа и внимание. И въпреки това намирам време. Вярвайте ми, всичко друго са оправдания и нежелание да излезеш от зоната си на комфорт.
Но никой от нас не е застрахован. Чухме вече това в презентацията. Нито от болест, нито от предизвикателство, което може да промени целият му живот. Затова е толкова важно да имаме този план Б, да имаме един страничен източник на доход. Не когато сме притиснати, а предварително. Защото тогава изборът е наш, а не диктуван от обстоятелства. Аз съм благодарна, че открих този път. Той ми донесе не само здраве, но и истински хора около мен. Вие ги видяхте. Колеги, вече приятели, съмишленици, на които искам да благодаря и този път, както на всяка среща от сърце, че ги има, че са толкова истински и че си помагаме и подкрепяме. Безкрайни благодарности на моят екип за всичко, защото всичко, което постигаме тук, е една екипна заслуга. Обичам ги много всички и им благодаря от сърце за доверието. Тук намерих и личностно израстване, креативност, смисъл. Срещнах благодарността в очите на хората, на които съм помогнала. И това е богатство, което нищо друго не може да замени. Затова и останах, затова съм тук. Днес стоя пред вас не като здравен специалист, а като жена, майка и човек, който вярва, че можем да променяме животи и своя, и на другите. Тук съм, за да продължавам да давам надежда, сила и вяра. И ако сега в сърцето ви се е породила дори една малка мисъл, може би и аз имам нужда от своя план Б, то тогава аз съм постигнала целта си. И всички ние. Изключително много ще се радваме да се присъедините към екипа и заедно да правим добро за себе си и за другите. Благодарим ви, че бяхте с нас тази вечер. Вашето присъствие е доказателство, че търсите нещо повече, повече възможности, свобода, повече сигурност. А днес ви представихме един път, по който всеки може да тръгне. Път към допълнителен доход или основен и лична независимост. Решението е в вашите ръце. Вярваме, че когато човек направи първата крачка, Вселената му показва колко далеч може да стигне. А ние ще бъдем до вас по този път. Благодарим ви. Благодарим на всички. Благодарим Сиси и на теб за хубавата презентация. Ако някой иска нещо да попита, да каже, тук сме все още няколко минутки преди да приключим. Аз не виждах през цялото време имахме ли гости или не. Всъщност имаме... може ли някой да ми помогне? Имаме ли гости? Ако имаме, то можем. Да, Емилия е гост. Ето тя дига ръчичка. Диди е вдигнала ръчичка. Диди, искаш да кажеш нещо? Марги, искам да кажа благодаря на всички. Бяхме 32-ма, останахме 20, но това сме хора, които с нетърпение очаквахме всяка нова информация. Мисля, че взехме много ново, което ни предложихте тази вечер и да продължим напред, за да бъдем на сцената май месец 26-та година, повече от нашия екип в София и всичкото това, което го казахме, всеки да каже да, и аз го направих. Благодаря ви много. И ние благодарим. Някой от гостите, ако желая нещо да каже, да добави, да попита. Ако не, с тях ще си говорим след срещата, но ако и сега имате нужда нещо да споделите и да кажете, заповядайте. Като някой се престраши, аз ще споделя моят екран и нека да... Еми, може би иска да каже, освободи микрофона. Миля? Не. Еми е мой гост. Много се радвам, че е тук и от първата минута до последната. Благодаря, Еми. Моля.
Аз ще споделя сега моят екран и ще завъртим едно колело, което се нарича Ново начало. Хайде да я първо вземи, защото не я видяхме. Нека и другите гости ако има такива, да напишат в чата имената си и да им завъртим и изтеглим едно късметче, така просто за една усмивка, преди да приключим. Хайде, вземем и да е първото завъртане. Нови приятели, вдъхновения. Ами да бъде. Точно на време. Съвсем на време. Да. Други, да погледна в чата. Валентина Желяскова, дали е гост или е Валентина Желяскова? Имаме ли други гости, колеги? Станали? Полина? Полина мисля, че е наш гост. Гери мисля, че имаше. Гери. Освен ако не е Да. излязла. Добре, хайде за Полина завъртаме. И че промяна, която ще ти хареса, пожелаваме ти го от сърце. Тази вечер късметите са съвсем на място. Да. Друг Марги? Има ли други? Аз не мога да видя добре сега, като споделям. Валентина Силви Желязкова. Валентина Желязкова чака за късметче. Да, завъртаме за Валентина сега. Днес е ден за нови решения. Да бъде днес и сега. Точно така. А Поли май не си е чула късметчето. Пише, че чака, но пише, че е накъсвала връзката. Може би не го е чула. Но късметчето на Поли беше, че те очаква промяна и всички много се зарадвахме и казахме колко за време идва твоето късметче. Точно така. Това ли са? Нали са това? Сега имаше и други, но вероятно има и след. Румяна Петкова, тя колега ли е? Даниела Гаврилова. Даниела Гаврилова. Гавраилова. Нали е Да. гост? Да? Хайде за нея. Даниела, за теб. Възможностите се умножават пред теб. Чудесно. Да. Така. И това съм мисля, че нали така? Роси Георгиева е нашето Роси, защото имаше и друго Роси, нали? Роси, ти си в момента тук, не е госта Да. Роси. Да. А Румяна Петкова? Дали е гост? Хайде да завъртим едно късметче. Да. Хайде за Румяна Петкова. Успехът е по-близо, отколкото си мислиш. Чудесни са всички. И това да знаеш, че успехът е по-близо, отколкото си мислиш. И освен накрая да изтеглим едно общо за всички сифи, с което така да приключим с вдъхновение. Айде, за всички нас. Точно така. Щастието идва, когато си отворен за него. Абсолютно вярно. Ами, дано не сме пропуснали някои. Спирам споделянето и отново ви благодаря. Не знам
Имаше ли някой, искаш ли нещо да попита, да каже преди да приключим? Благодарим ви отново, че останахте до края на всички, които сте тук. Беше така дългичко се оказа срещата, но се надявам да е била интересна. Още повече с тези споделяния, които аз слушах днес, докато сглобявам презентацията и въпреки всичко съм седнала тук и слушам с такъв интерес. Наистина много интересно ми беше. Нещо в чата някой да е писал? Така. Аз когато споделях презентацията, не съм видяла какво сте писали, но ето споделяйте вашия прекрасен ден. Ех, хубаво. Чудесно. Имаме едно сърчице, имаме още едно сърчице. Добре. Ами да се надяваме да станат и 3. Дружете се с човека, който ви е поканил, и за всички, които ще гледат записа. Ще споделим и записа. Ако имате хора, които смятате, че се интересуват от тази възможност, то просто пишете на човека, който ви е представил и съответно ще ви бъде споделен линк към записа. Благодаря ви отново от сърце. Надявам се да ви е било полезно и интересно и да сме открили пред вас нови хоризонти. Бъдете здрави! Благодарим. Благодарим. Благодарим, че бяхме заедно. До нови Хубава вечер, срещи. момичета. До нови Хубава срещи. вечер. Благодаря ви. Приятна вечер на всички.